Популярната фирма за хранителни добавки Amix Nutrition добави към своят каталог 4 нови предтренировъчни шота, а именно AKG 4000, X-Fat 2-in-1, Goarex Shot и L-Carni 3000. Започваме с шота Carni 3000, който идва в три невероятни вкуса, а именно мохито, лимон и манго. В съставките си има цели 3000 мг L-карнитин и 1000 мг таурин, комбинирана и с 10 мг витамин B6. Тауринът е добавен в тази формула, тъй като синергичното му действие с L-карнитина е повече от перфектно. Той енергизира и тонизира. Тауринът е заменима, съдържаща сяра аминокиселина, произвеждана от цистеин. Тя е важен невротрансмитър и участва в усвояването на глюкоза. Amix Goarex Shot подпомага фокуса, концентрацията и повишава енергийните нива по време на физическо натоварване. Идва в невероятния вкус на освежаващо мохито. Продуктът съдържа патентован комплекс Витахолин, обогатен с хром. Създаден е по най-високите стандарти, за да осигури максимално ползи на трениращите. Другия патентован комплекс в този продукт е Active TR Кофеин. Формула, позволяваща контролираното абсорбиране на кофеин. Технологията на микрокапсулиране от Anabio е изключително солидна и запазва качествата на кофеина и успява да маскира прекрасно лошият му вкус. Нещо важно, което трябва да споделим с вас. Имайте предвид, че употребата на кофеин до 300 мг дневно е считана за безопасна, но честата консумация на над 600 мг кофеин дневно носи своите рискове за здравето. Едно кафе има между 60 и 70 мг кофеин. Следващият шот, който ще ви представим, е 2 в 1, а именно изгаряне на мазнини и предоставяне на максимално количество енергия. Идва в невероятен плодов вкус. Шотът съдържа цели три патентовани формули – карносин, глиценомакс и синетрол. Отделно съдържа 1500 мг L-карнитин, 150 мг кофеин и няма добавена захар. Глицеромакс е първата силно концентрирана форма на прахов глицерол, която предлага уникална комбинация от по-голяма наличност и функция, позволявайки на по-голяма доза активен глицерол да бъде абсорбиран от организма. Карносин е патентована форма на бета-аланин, както и водеща съставка в хранителните добавки. Единственият бета-аланин, лицензиран съгласно агенцията на изобретателите за използване като хранителна добавка за хора. Млечната киселина може да се натрупа в резултат на много дейности от изкачване на стълбите до упражнения с висока интензивност. При карносин бета-аланин предимствата вече не са само за спортисти, културисти или атлети. Карносин бета-аланиновата съставка може да се използва от всеки активно спортуващ човек, като намалява дискомфорта при физическо натоварване и забавя мускулната умора. Синетрол е патентована форма, която действа по изключителен механизъм. То улеснява липолизата чрез инхибирането на фосфодиестераза PDE4, ензима, който катализира хидролизата на цикличния аденозин монофосфат. В патента на Синетрол се съдържат екстракти от портокал, грейпфрут и семена гуарана. И накрая, но не на последно място, шот за феновете на максималното напомпване. В състава си има 4000 мг аргинин алфа-кетоглутарат и 2000 мг глицеромакс, отново патентована форма. Идва в освежаващ вкус на лайм. Аргинин алфа-кетоглутарат представлява две различни вещества, свързани в едно. Солта на аргининовата молекула е свързана с алфа-кетоглутарат, прекурсор на аминокиселената глутамин. За аргинин алфа-кетоглутарат се смята, че е далеч по-добрия аргинин, тъй като се усвоява по-добре от организма в сравнение с аргинина в свободна форма. Опитай новите шотове на Amix, налични в sivabg.com.